Мале, за до вечера ще има главно видео, да знаеш. Георги, кажи нещо. Безмълвен съм. Мене Соня джип отзади, какво беше нещо недоволен, че паса минали от тук. Аз отде да знам, че сте минавали сутринта. Дай вода, дай вода. Десно. Вие сте минали сутринта от лево, нали? Тук. Или не помня. Е, тук в десно. Да. А вие сутринта сте минали от лево. Знам. Е, тук са от тия флуковишки. Да, гитара пригодена, яко на кефи. Гитарата. Поизчистихме ли малко джа? Десно! Десно! Надесно! Направо като излезеш отгоре. Първо караш надесно, после направо. Чакай, изчакаме. Изчакаме. Дай стигни уния да. Карай си този пътя направо. Изляза ли си от гората? Изляза бе, горе на една излизаш. нива, бе. На една нива ще се покажеш. Те всичките чакат тук горе на нива. И сега коси ме предила, така тосата вето излама и слама в луковишко. Тия гледа къде се завиля налево, гледа ти се глама. Значи Георги лекичко налево и влазаш в нивата, където е жигулата. И така и оттам почваш в луковишкото напреко, аж там вода. Еми десен! Абе, карай направо на нивата сме, карай направо, бе. Е, тук сме за десен. Тук ли се накара? Да, тук в луковишкото ще правим където си ходим с моторите. И за какво завиваш налево? Е, тук има път, бе. Еми чакай, чакай други. Чакам, де.